Министърът на външните работи на Северна Македония Никола Димитров заяви, че поема отговорността да завърши с мъдрост и приятелство работата на Общата историческа комисия. Ще го завършим овој процес, бидејќи знаеме колку е важен, и ќе го завршиме заедно со мудрост и со пријателство. Антиисториски е меѓу нашите две држави да нема целосно блиски односи, полни со разбирање. Мислам дека имаме многу компатибилни интереси и во овој деликатен дел, и по-широко. Екатерина Захариева определи историческите въпроси като крајъгълният камък в отношенията ни с Северна Македония. Имаше всъщност преди два дена заседание на комисията, ако се не лъжа, шесто подред. За съжаление, не успяха да постигнат съгласие по личността на Гоце Делчев и текст. Подчертавам, че това е предложение на тяхната част от комисията, която е категорично неприемлива за нас. Много ми се иска да гледаме в бъдещето и абсурдно да празнуваме дати, свързани с Коминтерна и Тито. Захариева отчете съществен напредък в политическата част. В икономическата сфера отбеляза ръст на стокообмена с 2017 и 2018 година, но за първите три месеца има спад на износа към България. Интензивни програми ще се провеждат в сферата на образованието и науката. Двете министерства на транспорта имат тясна координация по реализирането на транспортен коридор номер 8.